казах ви, че ще снимам клип на Clash of Royale и на 5 арена съм в един друг клан, бех в изтока 63 и тук сега така, само аз съм нали в този клан. Не сме много слаби, тук един приятел Legendary 2 минути на второ място. Сега ви покажа този клан къде беше. Той е много силен този клан по принцип. Защото има 6 арени. Иначе знам, че е до 9 арени. Еге, аре бе, сега бе. Еге, слабаците. Не са точно слабаци, Георги, той е лидера. И това е един, който е на първи етаж. Така. Също е това макефи, че са на 9 арени с Legendary карти. Да, той е, примерно, си казвам, че много ти това мисля Legendary. Уау! Стига бе! Сега качи. Ето ма кевеше от всички, защото имаше хем това, хем значи имаше хем в паркито, хем ги слога. Така, това са моите играчи. Тук ми продат някакъв за 2000, за колко ти... Майка ти. Така. Ама, това са моите играчи. Имам един. 15 за апгрейдване. Иначе им 34 играча. Тук може да играете тренинг. Първо ще играем тренинг. Защото... Така само ще включвам, когато ми падне по време. То в принцип тук 6 лева или 6 лева или малко сега да се включвам. Знаете, следващата напътен не е пълно, ако искате, парамидима куя. Ай, сега така. Пай. Просто така сведем тренинг. Еми. Тук ми дава много чисто. Това е 5 арена. Сега ще играя на нея. Абсолютно всички ги имам. От тук абсолютно всички. Освен Legendary ги няма, иначе абсолютно всички. И... сега чакаме за тая ПК. За Болна, за Ексбола, за Уича, за Скелетонската армия, така, за Инчета, така, Бейби Драгън, Инферно Драгън, Лава Холда, Фризито и Айсвис. Така. Еми да направим батъл пън за губа, копира ме интересува. 7 лева, бастора. 30 лева. Листов се беше. Мини пека. Тук сега както ми тренинг кампа. Само нервирам, защото... Ето лайфлизито. Ако искате да знаете. Без коментарите, вижте. Ви отговоря. Опайте! Какво се вижда към тебе? Сами е.
Murițele treabă. Deve, prință. Ne am de bă. Nu știu, am acum. Ia bă. Da bate bucută to. Nu te prezează de mică. Doar bate armea ta. Câte doi. Ar de putea prinde cu. Aia. Taca. S-a pus un pic. Aici. Oram Robejesc tutmakta zıplayıp Hadi ben.